И здравейте хора, съм Кокича и сега ще играем Майнкрафт. Както виждате, направил съм си няколко сървъра. Има и Friends, но така е в реалния живот. Добре, ще направя един нов сървър специално за вас, дами и господа. То сървър ще се казва... как ще се казва, дами и господа? Ще се казва, разбира се, Кокича. Ще се казва Кокича. Ще бъде на survival. Ще си включвате читвате за всеки случай. Сида. Какъв ще бъде? Какъв ще бъде Сида? Така. Или както излезе. Не Сида. Нека да бъде любимите ми числа. Последно. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре, хора. Аз малко поиграх, разбрах за какво става дума в новия сървър. Така е в моите неща и глед къде неща. Вижте какво дърво. Това е иллюминат. Добре, изчакайте, дами и господа, само защото забравих. Казвам? Окей. Фак. Добре, дами и господа. Нещо има на читовете. И аз не знам какво има. Обаче в момента, както можете да видите, ето, можете да видите. Изчакайте. После ще го видя. Като свърша клипа ще видя, дами и господа, след този клип може да направя друг. Ако живея... Добре, сега трябва да търсим овци за креват. Той не е важен. Там виждам на дами и господа първата овца. Само си крафтна крафтинг. Както виждате, някой в коментарите писа какъв ми е телефона. Телефона за Бога ми е Huawei. Купиха ми го наскоро. Както знаете, преди съм снимал клипове. Скоро съм ютубър и геймер. И сега отиваме на място, което не знаме. И гледайте, дами и господа, това джамп! Фак. Дами и господа, тук има нещо. Тук има ли нещо? Тук има кол. Може би, вау. А тук Iron What? Това е много яко. Сега гледайте, дами и господа, нашия пръв Iron. Гледайте колко добър. И моят скин е на Story Mode 1.
сега е изумително, че защо открихме някакъв фаер. Че защо тук има фаер, не е изумително. Гледа на кое ниво сме. Аз само, че не виждам много ясно. И тук има. И ето тук има. И ето тук. Само да не пропусна нещо ме е страх. Което ще бъде много тъп. Лето това лъвски скок. Зехко. Нещо към група, не си приготвено. Има се survival, което ще бъде невероятно. Сега толкова колко трябва. Защото не мисля, че повече ще видя. Изчакайте. Трябва да се карта на една барадова в всеки случай. Ако нещо И дами и господа, в момента гледаме нова порно, аз го гледам. И мисля да свършим до тук с клипа, защото не искам да правя много дълги клипове. И аз съм Кокича, а това е Майнкрафт и чао!